Подозирам, че тази конфигурация, която ще дойде с Тръмп на власт, ще запали голяма война в Близкия изток. Защото стои зад Израел и защото силите, които стоят зад Нетаняху, са идентични. Ще се потуши конфликта в Украина, но за сметка на този в Близкия изток. Думите са на професор Иво Христов. Наскоро той гостува при Цветанка Ризова в BTV. Даде интересно интервю, от което съм извадил 4 негови изказвания, които ще ви представя тук, ще ги коментирам и разбира се, ще ви оставя линк в описанието за тези, които искат да отидат и да гледат видеото и самото интервю. Преди да започна, искам да ви призова да се абонирате за канала, защото много от вас следят канала, все още не са се абонирали, направете го, така ще помогнете на канала да се развива. Сега, това първо нещо, което съм извадил, че Тръмп ще дойде на власт и ще запали голяма война в Близкия изток. Това е нещо, което съм споменавал в предни мои коментари. И се радвам, че тук именно авторитет като професор Иво Христов го казва и набляга на него. По-нататък съм отделил и изказвания за Камала Харис, Байдън, по-конкретно за Израел, Иран и така нататък, но тук интересното е, че именно той набляга на това, че ще се увеличи напрежението в Близкия изток, като дори казва голяма война и ще се потуши това, което се случва в Украина. Това е нещо, което Тръмп казва и директно, и го намеква, и е нещо, което ще бъде част от неговата, по-точно казано, не от неговата доктрина, но по-скоро от доктрината на хората, които стоят зад него. Защото в крайна сметка Тръмп е лицето. Това, което мога да добавя, е, че най-вероятно ще видим по-голямо напрежение относно Тайван, защото конфликтите, виждате, че се навързват все повече и повече едни с други. Това, което се говори за Тайван, така самото напрежение, което някак се държи под контрол, ще придобие други форми. Ще придобие други форми, защото Тръмп неведнъж е казал, че най-големият враг на Съединените щати това е Китай. Директно, право, без заобикалки, не че демократите не разсъждават по същия начин, но те го правят по-завуалирано, като първо представят, че Русия е основният проблем на Съединените щати и едва след това Китай. При Тръмп това е, че той е някакси по-директен в това отношение и като че ли говори много по-пряко. Сега, разбира се, тук са връзките на самия Доналд Тръмп с Израел. Те не са и тайна. Неговите пристрастия, ако щете дори личностни, са добре известни. Така че това нещо, мисля, че трябва да бъде очаквано от всички, които следят геополитиката, а именно, че ако Тръмп стане президент на Съединените щати, именно това ще се случи. Аз и преди съм казал, това ще бъде по-добре за Европа, но не по-добре за света. Това, че Тръмп до сега не е отворил война, че не е разраствал конфликти, това не означава, че няма да го направи. Пак казвам, Тръмп е лицето на всичко това, което той говори. Ето какво ще казва и професор Иво Христов. Ако президент стане Камала Харис, ще имаме още от същото. Всички се подиграваха на Байдън, но Байдън е политик от кариерата. Когато Байдън беше своята виталност, той беше човек, който преговаряше за стратегическото въоръжаване с Съветския съюз. Това беше човек, който добре познаваше съветския враг, както те го наричаха, и имаше много адекватна представа за света. Опасявам се, че това, което ще дойде след него, няма адекватна представа за нищо. Тук така ми направи добро впечатление, че бе намесен Байдън по един позитивен начин, защото политическата кариера на Байдън наистина е много, много голяма. Дълги години е бил сенатор, но не само това, той на практика е в кариерата от поне 40 години, като казвам, че 40 години е наистина на високо ниво в политиката. Сами виждате какъв пример дава професор Иво Христов, а именно, че той е преговарял за стратегическото въоръжаване с Съветския съюз. Сега това, че той вече не е на това ниво, чисто физически говорим, чисто ментално, разбираемо е, все пак говорим за наистина човек над 80 години, така че това е съвсем разбираемо да е така. Но това не означава, че преди е било по същия начин, дори само преди 5-6-7 години, ако видите интервюта на Байдън, ще видите, че той все още не е, въобще не е толкова зле, колкото стана в последствие по време на мандата. И този паралел, който той прави между Камала Харис и Байдън, непряко, е много добър, тъй като Камала Харис излиза малко като един аватар, който е нужно просто да бъде там. Тоест за самото противопоставяне, за самата идея, а не защото
чисто кариерно, ако щете, чисто политически обосновано, от политически кариерна гледна точка, тя е стигнала до там. Но това е с което разполагат демократите и това са решили да използват. Сега дали ще бъде тя следващия президент, лично за мен шансовете са 50-50, макар че източниците така са различни и разбира се много от медиите в Съединените щати, да си кажем честно, така заемат една страна, така, която е за демократическата партия в Съединените щати. Именно оттам се и така формира и мнението на американците по определен начин. Какво казва за Израел и Иран, професор Иво Христов? Зад Израел и Иран се крият всъщност големите играчи. Русия и Китай от едната страна през Иран, тъй като вие знаете, че това ще означава блокаж на китайския купринен път, това ще означава блокаж на руския път север-юг и излизането на топли морета в Индийския океан, свързването с Индия. Следователно тук има огромни залози, които се проектират върху двата регионални играча – Израел и Иран. Сега, в интерес на истината, Близкия изток от десетилетия насам е използван именно по този начин. Самите държави са използвани от големите сили да се бият едни срещу други по един или друг начин. Тук наистина е много опасно положението вече, ако трябва да бъдем честни, тъй като до сега, тъй като Съединените щати бяха единствения хегемон до съвсем скоро, в продължение, да кажем, на 20-25 години, това нещо все пак имаше някакъв контрол, някакви граници и можеше да се държи в такива рамки, че да не излезе, разбира се, извън обхвата на контролиране. Тоест да стане голяма война, да летят големите бомби, както се казва. Сега тук нещата са изключително опасни, тъй като Съединените щати не могат да имат пълен контрол над Близкия изток. Вече го нямат, смея да твърдя. Именно защото зад Иран застават Русия и Китай. Другото нещо, което е изключително опасно, е това, че и двете страни разполагат с изключително сериозен военен потенциал. Това са двете страни в Близкия изток, които чисто военно, ако трябва да говорим, са най-добре подготвени за голяма война. Особено Израел, сами знаете. На практика Израел е в ситуация на война от своето създаване. Сами разбирате какви са нагласите там, сами разбирате как е развивана въобще цялата държава, цялата доктрина. Това е просто една военна доктрина на развитие и не случайно говорим за железни куполи и прочее, просто защото Израел има нужда от този начин на действие, за да оцелява в този регион и въобще държавата Израел да продължи да съществува по този начин, защото тя е на практика заобиколена от държави, които не желаят тя да бъде там. От друга страна, Иран мисля, че успя да изиграе своите карти много, много добре лично за тях самите. Какво имам предвид? Иран бе провокиран на няколко пъти, още преди години Сюлеймани бе елиминиран именно по времето на Доналд Тръмп от американците. Тогава Иран не се поддаде, не влезе в голям конфликт в Близкия изток, било то срещу американците или някой друг. След това имаше и други провокации срещу Иран, сами знаете за президента на Иран и спекулациите около неговата смърт и така нататък. Така че Иран търпеливо изчаква своя момент и когато се заговори, че когато говорим за Иран, говорим за наследниците на персите, в такива моменти, честно казано, наистина изглежда, че тези хора са наследили една велика империя. Чисто като разбиране, чисто като менталитет, ако щете, защото търпението е един от белезите на големите империи. Същото може да видите и за Китай по отношение на Иран. Русия е неведнъж е правила нещо подобно, именно да изчаква. Дори Бисмарк има един цитат, че руснаците прекалено дълго запретват ръкави, но пък накрая идват. Така че, когато видите някой да проявява голямо търпение, това може да бъде белег наистина за едно имперско разбиране на нещата. Тук много хубав пример дава професор Иво Христов, именно за интересите на Русия и Китай, как те са свързани с Иран и как именно това имам предвид, как Иран е успял да събере в себе си интересите на две големи сили и да ги проектира по един или друг начин. Последният цитат, който съм извадил, е за нашата българска политическа система и мнението на професор Иво Христов. Много от вас са запознати с неговото мнение, но все пак реших да го отделя внимание и на това. Българската политическа система е измислена. Тя не представлява огромна част от българското население. То категорично е отказало да участва в целия този процес и каквито и технологични джунджури да му предлагате, няма да го направи по-легитимен.
Това е системния, основният проблем. Ние не говорим за него. А сега, тези от вас, които следят канала, са забелязали, че напоследък въобще не наблягам на българската политическа реалност, тъй като нещата лично за мен са прекалено елементарни, нямат връзка с политиката. Разбирам, че много хора се вълнуват от това, което става. Уважавам това нещо. В крайна сметка, всеки има право да се интересува. Трябва човек да е информиран. Затова има достатъчно канали, в които може да отидете и да слушате подобни анализи, които са на българска политическа тематика. Но наистина, именно това, което каза професор Иво Христов, тук съм абсолютно съгласен. Партиите нищо не представляват. Това лепене на етикети, ляво, дясно, център, те се лепят според обстоятелствата. Това, което работи, заемаме това и работим с него. Такава е била българската политическа история, такава е и в момента. Не се гонят идеологии, интереса на хората, това е нещо, което мисля, че дори няма смисъл да се коментира, защото ако някой вярва, че някоя партия представлява неговия интерес, негово право е, но аз честно казано не мисля, че това нещо съществува. Цялата идея е да се добере определената партия до властта, без значение какви ще бъдат идеите, какви ще бъдат мерките и така нататък. Сега много от вас, които следят канала, или може би не много от вас, но една част от вас, така имате симпатии към Величие, към Възраждане. Спрях да говоря и за Величие, и за Възраждане. Няма да влизам в това да ви убеждавам дали да се гласува за тях, дали не. Сега видяхте на последните избори. Това с Величие, което стана 3,99 и така нататък, става въпрос за 25 гласа, които не са им достигнали. Разбира се, това от една страна изглежда като манипулиран вот, от друга страна кой ще излезе и ще се занимава да докаже, че не е така. Това нещо ще остане по този начин и всичко ще приключи. Аз преди време бях казал, че Величие няма да влезе в парламента, това беше може би преди 5-6 месеца. Не съм предполагал, че по този начин няма да влезе, ако трябва да бъда откровен, ето казвам го, мислех, че наистина резултат ще бъде по-нисък, а няма да е толкова подигравателно, да кажем, спрямо тях да бъдат отритнати от парламента, но в крайна сметка наистина не са част от българския парламент по една или друга причина. Именно когато говорим за това нещо една или друга причина, а причината не е най-единствена, че хората така са решили, съответно говорим за система, която е наистина силно манипулирана. От една страна, забележете, ние си говорим как гласуват прекалено малко хора, а сега 35% или 6-37% нещо такова. От друга страна, се появява спекулацията, че също гласуват повече хора, но умишлено се представя, че господаването е по-ниско. Тоест, още едно нещо, за което в една нормална система въобще не би трябвало да става въпрос. Колкото повече задълбаваме в българската политическа система, толкова повече стават неяснотите, спекулациите, възможните договорки между партиите, това как някой се пребоядисва и прочие. Тоест, ако има някой, който следва дадена идеология, без да се поставя това под въпрос, мисля, че нещата щяха да бъдат много по-лесни за хората да отидат, да гласуват и да бъдат сигурни в това, което правят. Ще спра до тук. Благодаря на всички, които ме изслушаха. Надявам се това, което съм отделил, да ви е харесало. Пак казвам, може да отидете и да изгледате интервюто в линка под това видео в описанието. Тези, които искат да подкрепят канала допълнително, могат да го направят, като станат членове тук в YouTube или членове в Patreon. Благодаря още веднъж на всички и до следващия път.